сега ще го красиме. Ама имам пълно хартишки покрай мен. Ето тук ще ги забера на едно място. Така. И гладцовете ми. Да, някой каза, че нямал. Колко беше? Някой каза, че нямам 9 гланца. Ай да проверим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Чао. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Върнете си думите назад, обещава ви! Опа! Си сложим плотно червила. Събудиме бате, нали страшно излиза. Айде, наставяме целки по огледалото. Те се върда, когато е готово. Вече, кога вече? Аз докато Кристиан ще ви разкажа как започна канала ми, как набих 4 канала. Не знам дали са 4 на 4, така да започваме с разказвата. Мисля, че направим трета. Добре, така. Така. На Коледа бях много малка. Така. Как качвам си. Вече си става ето на моята възраст. Как съм си по-моя размер. Как да видим. Научим се как да гледам. Как да 501 гледания. Аз се побърках тогава да качвам видеа. Също това започна на Коледа. Кръстянахме с мама. С мама. Бате. Не съм сигурна ли беше с тате, но не помня. Но помня как изглеждах. Знам, че малко шумно. Просто птиците от съседния двор. И да, искам да кажа как се нарисувам истински щиринки. Така. Айде да почваме едното така. Така.